Чакай, че този фотоапарат ме разконцентрира, да. Погледни ме в очите и ми кажи, поп-фолка кара ли хората, потиква ли ги към порочност? Няма как да отговоря точно на този въпрос, защото хората са различни. Ами добре, да защото човек като... Не говорим за негативност. Значи говорим за това, че човек, когато слуша поп-фолк, обикновено, нали, започва да пие, пуши повече, минават му едни такива мисли, защото повечето клипове в поп-фолка са така, момичетата са показани, нали, по-леко, може би, разголени и затова. Но мисля, че нашия жанр с годините много се разви и напротив обхваща много теми. Музиката като цяло е създадена да разтоварва човека, за да се забавлява. Но защо? Това води към някаква порочност. Но за първи път ми стиска. Не ли? В твоите мисли, така не? Моля ви се, недете така. И за мен по-важно е изпълнителите на този жанр да са като хамелеони. Общо взето ние изпълнителите правим това, което искат хората. Пиеш ли? Не. Пушиш ли? От 5 месеца отказах цигарите. То много малко пороци при теб. Нямам, аз ти казах.